Неплатеният отпуск на Димитър Георгиев през последните седмици му коства раздяла с поста. С поведението си този председател създаде прецедент, с което накърни престижа на службата и създаде основание да се смята, че той предприема политически мотивирани действия за една длъжност, която е деполитизирана по закон. Според самия Георгиев обаче мотивът е друг. Аз ти урових престижа на агенцията. Чакайте малко, аз съм работил с 5 правителства. Откъде на къде се говори, че аз съм политически обвързан? Бях поканен на среща, на която среща ми беше казано, че аз не искам да работя със служебния кабинет. Цялата работа прилича на това. Дали си с шапка? Ако си с шапка, защо си с шапка? Ако си без шапка, защо си без шапка? Отстраняването му било обвързано с ключови разследвания, направени от агенцията. Направихме такива операции, които разкриха шпионски мрежи на чужди разузнавания. Особено последните, които са свързани с хващането на шпионите, които работеха за Русия. Същият мотив прозря и бившият премиер, предложил Георгиев преди 6 години. Извинявам се на тези момчета, които съм ги карал да защитават националната сигурност, а те били непочтени според някого. Слагам бас със всички. Повече руски шпиони няма да бъде разкрит. Нито мрежа. Това е причината да ги махна. Това е реваншизъм. Реваншизъм според служебния премиер обаче нямало. Такива смени ще се правят само на управленски нива. Всички останали граждани, работещи в администрацията, да бъдат спокойни. Не тръгваме да правим чистки, пучове или не знам още какви модерни думи. Още рокади по върховете на тайните служби не са изключени, предупреди премиерът. Те започнаха от вътрешното министерство след критики от страна на ресорния министър Бойко Рашков към ръководителите на службите за сигурност. Имаме едно основно притеснение. Това притеснение ми е, че силовия вицепремиер е лице с отнет достъп до класифицирана информация за срок от 3 години, като отнемането е преди 2 години. Предложението на кабинета трябва да бъде одобрено от президента Румен Радев.